Друмомания по здравната телевизия Код Хелт се излъчва със съдействието на Dea Travel. Туристическата агенция, специализирана в организирането на бизнес пътувания по ваша кройка. Ако закупите самолетните си билети чрез Dea Travel, ви ги доставят на посочен от вас адрес, а с всяка резервация получавате линк към сайта checkmytrip.com, където да следите непрекъснато обновяващата се информация за бъдещото ви пътуване. Часове на излитане и кацане, продължителност на полетите, връзки, тип самолет, меню на борда, както и полезни описания на летищата, терминалите, плюс съвети и контакти при нужда. За да сте спокойни още от пристигането си, разполагате с карти на градовете, схемите на градския транспорт и адресите на най-важните места. Но това не е всичко, както се казва в рекламите. Получавате още прогнозата за времето в държавата, за която пътувате, часовата разлика и препоръката къде е най-изгодно и безопасно да смените валута. И за всеки случай адрес на българското посолство и важни телефонни номера. С Dea Travel пътуването по ваша кройка е на един телефон разстояние. Здравейте, уважаеми зрители на предаването Друмомания по здравната телевизия Код Хелт. Аз съм Магдалена Гигова и днес, в навечерието на 3 март, ще пътешестваме различно. Пътешествие на духа, на родолюбието и на прославата на България по света. Нашето драгоценно отечество ще се нуждае от достойни хора, които да го водят по пътя на благоденствието. Така, щото да бъдем равни на другите европейски народи. Съвсем нарочно започвам разговора с доктор Милен Врабевски с думите на Васил Левски. Не само защото прадядо му, Хаджи Станю Врабевски, е бил съратник на апостола, а понеже Милен продължава делото на предтечата си чрез родолюбиви дела на различни поприща. От организиране на семинари за младежи от българските общности в Украина, Северна Македония, Молдова, Сърбия, Западните Родопи, през увеличаване на българчетата, чрез подпомагане на процедурите инвитро, чак до дарения на пожарна кола, високопроходима линейка и автомобил за социален патронаж на българите в Албания. Е сега, как да не го покани човек на 3 март? Милене, добре дошъл! Благодаря! Чуда се с какво да започнем. Новината е, че заедно с твоята супергрупа Intelligent Music Project ще започнете първо едно българско турне, след което балканско турне, за да представите най-новия шести албум The Creation. Да, точно така. Датата на пускането на албума е 5 март. Много се гордеем с звездите, които участват. Това не е шестия подред албум. По традиция знаеш много добре, че в албумите ми, освен много добрите български музиканти, участват и звезди от световна рок величина, като в този шести проект съм заложил на барабанистите на Styx и на Rainbow и Black Sabbath, съответно Тод Цукърман и Боби Рондинели. Лид вокалист е Рони Ромеро, като заедно с него пеят Джон Пейн, Карл Сентънс и Ричард Гризман. Познати имена от предишните ми албуми, но този път сме заложили на едно по-твърдо звучение в името на това, че дружбата ни с Рони Ромеро започна да се задълбочава и ние решихме да направим всичко възможно да се приспособим към неговия стил на пеене, като леко променим нашия стил на музициране. Много хубаво се получи и заради това, че независимо от кризата всички са изключително навити да направим турнето и наистина започваме през май месец, като откриваме в Букурещ, след това сме в Солун, след това започваме с Варна, Пловдив, София и Бургас и имаме вече основание да вярваме. Вярвам, до дни ще подпишем с най-голямата японска музикална къща договор, че на есен ще бъдем и в Япония. Очаквам в най-големия стор за грамофонни плочи и компакт дискове в Токио, в центъра, един огромен мега стор.
където хората все още купуват такава музика, вместо просто дигитално да си я свалят, да имаме отделен щанд. Това е част от договора. Значи, представи си, в огромен щанд на това невероятно място за продажба на музикални произведения, отделен щанд на Intelligent Music. Голяма чест за нас. Надяваме се, че и там ще стане много хубаво турне. Да, Дромомания иска да го снима на място. Ще направим всичко възможно. Освен това, очакваме много голям интерес от японските фенове, които познават Рони Ромеро вече като вокалист на Rainbow. Ние заложихме на това, а Рони Ромеро се чувства много добре в нашата среда и бих казал, че дори още по-щастлив, отколкото като свири с Ричи Блакмор. По простата причина, че с нас има много по-често изяви, а и ние му даваме възможност да бъде себе си, да търси нови решения за собствената си реализация и за гласовите си възможности. Даваме един много хубав стил, много приятни послания. Той разбира всичко, влиза бързо в темата и той помага в момента Рони Ромеро с своя авторитет и популярност да направим ние следващите стъпки в популяризиране на българския Intelligent Music Project. Мислиш ли, че това е повлияло на избора на гръцките почитатели, защото предишният ви албум беше на първо място в три гръцки радиостанции? Да, и сега очакваме да води в още няколко. Там популярността ни се качва главоломно. В Гърция смятам, че основен фактор беше нашата искрена надежда, че българската музика има място и ние решихме да я представим масово на много места. За съжаление ни отпаднаха два концерта миналата година заради локдауна, но ние не се отчаяхме. Искахме да направим всичко възможно българската музика да намери своето място там и да се разбере, че ние правим проекти от световна величина, които много рядко се срещат по мащаб, по замисъл, по начин на реализация и така насетне, с високото качество на нещо, представено от една супергрупа, от отбора нации от такава величина, като всички имена, които споменах преди малко. Имахме за щастие възможност да реализираме някои от парчетата си в техните класации. За мен е в началото изненадващо, после стана традиция, те заеха веднага първите места. Оттам насетне вече на нас не оставаше просто да се доогледаме в Европа и резултатите не закъсняха. В Португалия, например, в Via Nocturna се получи подобен резултат. Рони Ромеро беше обявен за вокалист на годината 2020 с Intelligent Music Project, забележете. Тоест нашата група, а той вокалист на годината. Нашият албум под предишната година, който за сега не се води последен албум, Live Motion, беше албум на годината, а едно от нашите парчета, Everytime, беше номер 3 в класацията им за миналата година за всички издадени парчета, включително с всякакви световни рок величия. А в гръцките класации, например, изместихме традиционни имена като Rolling Stones, White Snake, Scorpions, Deep Purple. Изобщо мега рок величия, които се вижда, че си имат своето място все още, но хората имат нужда от нещо ново, нещо свежо, нещо, което да дава, да добавя стойност към живота им, да дава надежда, особено в тези нелеки времена. Може би нашите зрители не знаят, но ти си, освен продуцент, автор на музиката, на текста и на аранжиментите на всичките вече 6 албума. Точно. Как такива световни звезди, като Саймън Филипс, например, се съгласява да работят с български музикант, който дори е лекар. Да, нали? не е професионален музикант. И моля ти се, разкажи ми за вашето европейско турне миналото лято. Страхотно впечатление ми направи, че Саймън Филипс имал човек, който се е грижал за барабаните му. Двама човек. Двама даже. Да, сам неговия екип беше от трима души. Един тур менеджер, който ние осигурихме, и двама човека, с които той работи от последните 20 години. Едно момче от Алабама, момче, наша възраст, като той трябваше да настройва инструментите, а звука, който се чува от барабаните, се донастройва от друг звуков инженер, който е от Хърватска. Защото в Хърватска е един от сетовете барабани, той непрекъснато пътува и на различни места в Европа и света има свои барабанни сетове, които ползва, за да не ги влачи с разни тирове по турнета или с самолети през цялото време. Ще започна от там, че той беше музикален ко-продуцент на последните ми два албума. Никога няма да се подпише под нещо, което не харесва. Тоест, това не е гладен музикант, който се чуди какво да прави. Той е на върха на славата си, непрекъснато има живи участия, непрекъснато записва нещо или продуцира нещо. Когато се съгласи да работи с нас, беше зимата на 13-та година, още от втория ми албум, когато решихме да надградим малко. Започнахме с Джон Лоутън, както знаеш, записахме един
първия, всъщност, изцяло мой проект с него, като основен и бекинг вокалист, след което видяхме, че ни се развива стила и трябва да добавим вече нови имена. И кой? Моите любимци от Тото реших да ги поканя, те пък харесаха материала и тръгнаха да записват. И така стигнахме до турне за предния албум, което мина много успешно, за нас основно беше приятна изненада. Ние участваме в промоцията на продукцията си, но не очаквахме чак от такава степен да сме добили популярност. В България концертите ни преминаха най-добре. На първо място ще сложа Античния театър в Пловдив през август месец. Но бяхме в Холандия, в Германия на 4-5 места, в България с еднакво голям успех, което ни правеше изключително щастливи. А комбинацията Ричард Гризман, Рони Ромеро, Саймон Филипс беше явно изключително успешна за публиката, защото бяха приемани много топло. На първо място, това е голям урок за нашите родни музиканти, защото виждат как световните величия приемат много насериозно всеки свой ангажимент. За тях няма по-големи и по-малки концерти. Има пълна отдаденост на каузата, след като си поканен и си се подписал, че ще участваш в един такъв проект и се вижда как хората са се научили да влизат в тематиката. Те не само харесват посланията, те се научават как да ги правят по-убедителни. И за да утвърждават някакви стандарти, те дават максимум от себе си, докато се получава пълна симбиоза и групата свети и грее от всякъде, защото има страхотни ракети-носители. И сме щастливи да преживяваме всичко това. Аз самия смятам, че съм постигнал целите си. Аз имам щастието да изживявам със световни рок величия пътя от моя идея и записана на акустична китара или на пиано песен, която съм измислил, до крайната и реализация със световни рок величия. Албумите ти, така като бъдат проследени имената, сякаш също има някакво послание, някаква градация. Да, опитвам се да бъда полезен на хората, ако сметнат кариерата ми за успешна, с подаване на постулати, в които аз вярвам и на които съм базирал изграждането си до момента, като личност и, и по отношение на кариерното развитие. Имам какво да споделя все още. Мисля, че вместо да чета беседи, много по-добре е да се използва универсалния език на музиката. Аз имам щастието да имам какво да споделя, базирано на собствен опит. Изводи, които съм извел от някъде. Много ми се искало като ученик някой да ми ги е казал и да съм знаел да ги прилагам още тогава. За добро или лошо, тогава не ми се случи това, но виждам колко е полезно сега да се споделя и моите деца, както и младите хора на България и други части на света да израстват с подобни идеи. Защо не? В това има също някаква кауза. Обикновено се концентрираме върху градивния подход в живота, върху нещата, които карат ежедневието да бъде ползотворно, а живота пълноценен. И от позитивното мислене, което е един енергиен субстрат, който трябва да се моделира внимателно, до сътворяването на магията, ние даваме абсолютно верните, според мен, формули на успеха, които могат да бъдат наречени и психология на успеха като цяло. Психология на успеха, сякаш на това най-вече учиш младежите от българската диаспора, които успяваш сега, пандемията малко попречи, но да. Които всяка година по два пъти събираш на семинар. Да, вече по много пъти повече. Ние започнахме да кандидатстваме и за Еразъм. Натрупахме голямо CV, бяхме наградени като най-добре изпълняващи проект по тази научна програма на Европейската комисия. И имахме също удоволствието да използваме и други инструменти за реализация на нашите идеи за реинтеграция по европейски модел на диаспората, като партньорствата с Община Варна, с Фондация Ханс Айдел, с Българското представителство на Европейската комисия. Ние сме вече с много богата история на това какво сме замислили, как го реализираме и какъв е по мащаб нашия тип дейност. Това прави впечатление. Дори шефа за Европа на Ханс Айдел веднъж ми сподели на поредния семинар във Варна пред 200 деца. Ти си участвала, била си лектор, знаеш много добре какво е усещането. Мирене, как се случват тия неща? Аз знаех за вашата фондация, но не бях чувал от 7 държави децата да говорят на български език. А то наистина е така. Това е нашата диаспора. Ние си я пазим. Много е ценно в мигове на демографска криза да се обръщаме и натам, не просто да поддържаме раждаемостта тук и да правим всичко възможно многодетните семейства да не се маргинализират, но и да погледнем към резервния генофонд. Той е останал извън територията на България по независещи от него причини и нашата задача е да го приобщим по някакъв начин, защото това са хора мост за икономическо сътрудничество по-нататък. Независимо дали ще свържат живота си с България или не, те са България.
И практически, дори да ги оставим само посланици на България и на европейския стандарт в държавите, от които произхождат, отпак е някакъв успех. А за моя щастие, успеха всъщност е с много по-голям магнитуд, многократно се увеличава броя на желаящите да учат в България, да свържат живота си с нея, да получим ние тази добавена стойност от велики умове, защото тези деца са страхотни, те са много интелигентни. Ти си ги виждала и имаш собствен поглед върху това, и затова ти е много лесно сигурно да ме разбереш в момента. Веднага се вижда огромния потенциал на българина, който не бива да бъде захвърлен на буклука. Той трябва да бъде щателно обработван в един високотехнологичен век и да се разбере първо, че България може да е донор за цивилизационен модел и напредък, както е била многократно през вековете. Но от друга страна да се разбере също, че ние се грижим за тях и че не ни е все едно какво се случва с тия млади хора и те са много щастливи да работят с нас. Да, защото те учат не само българска история и български език, ами и предприемачество и роботика. И кибернетика, и сателити виждат, и Формула 1 изгубяват роботи пред нас. Ние им показваме вече направени роботи. Виждат сателита как минава с 30 000 км в час. Един специален уред може да се хване, когато поканям, да кажем, Райчо или някой друг, който се занимава с тези неща. Имаме удоволствието да бъдем домакини на високотехнологични семинари, всъщност, които дават едно добро и образование, включително по теми, които са важни във високотехнологичния 21 век. Виждаме, че моделът е изключително успешен. Тоест, ние правим политика, но по възможно най-благородния вариант и по принцип не ангажираме държавата. Това не е харчене на обществени фондове, но пък аз се радвам, че го финансирам, защото ми дава възможност това нещо да бъда абсолютно независим по отношение на това да бъда себе си, да приложа всичко, което имам желание спрямо тези деца, да видя щастието в техните очи и да видя, че България има директни ползи от тази комуникация. Според мен, сега зрителите се питат, откъде пък този български лекар има толкова много пари, че да ги дава за благотворително, за родолюбиви каузи и за световен рок. Да, аз не произхождам от бедно работническо семейство, от чорбаджийски родове. Нищо, че комунизма оттрепа всичко и нищо не беше останало. Нашия предприемачески дух в рода остана и ние продължихме напред, гордо носейки отличните си дипломи, вместо да избягаме в чужбина, за да реализираме себе си в една трудна за реализация държава, ние решихме да направим нещо съградено не от нулата, от отрицателно число. Говоря за не малко хора от моя род, но визирайки себе си, защото човек трябва да поема отговорност за това, което се случва, особено когато финансира такива мащабни инициативи, ще подчертая, че основният източник на доходи е изградената от мен от почти нулев старт една в момента най-голямата в Югоизточна Европа научно-изследователска организация, която е в основата на моята формула за успех, която много често показвам на младите хора. Започвайки от нищото, от една стаечка в едно панелно апартаментче и работейки по 12-16 часа на ден, всички тези, които ми се смееха за отдадеността към труда и предприемачеството, след това ми искаха пари назаем. Докато гледахме такова стечение на обстоятелствата, аз и моите колеги решихме просто да продължим да израстваме, вместо да бъдем съдници на който да било. Не всеки може да хване веднага модела за растеж, а и волята за предприемачество беше до голяма степен скършена по време на социализма и хората нямаха този, да го наречем, дух за надграждане. Постоянно търсеха интереса, постоянно търсеха бързата възвръщаемост. Мисля, че много не са се променили нещата от тогава, но въпреки това появиха се вече много успели хора. И те успяват, защото целеустремеността и добрите намерения правят чудеса, особено когато се научиш да живееш с мисия, т.е. да добавяш стойност към живота на останалите, без да чакаш благодарност, а напротив да бъдеш благодарен към Вселената, че ти е дала възможност да бъдеш полезен. И оттам продължи надграждането от най-голямата научно-изследователска организация в Югоизточна Европа към една много голяма образователна структура с едно училище, две детски градини, училището се казва Цар Симеон Велики, музикално-продуцентската къща, консултантска компания за европейско финансиране, през която минават част от нещата, които работим, включително слагането на картата на Хоризонт 2020 на България, защото ние включихме България за първ път в наша иновация. Защо да не го знаят това зрителите? Един изключителен уред, който ще помага за в бъдеще, се надявам, за ранната диагностика на белодробни заболявания. България нямаше в списъка на страните спечелили
дори да кажем първия стадий от финансиране по Хоризонт 2020, този най-голям научен проект на европейските структури, и ние с нашия проект кандидатствахме, спечелихме и сега продължаваме да търсим начин да доразвием този наш проект, появяват се и нови иновации. Тоест аз съм непрекъснато потопен в науката. Работим върху може би стотина проекта в момента, включително и върху COVID-ваксината, където се отговаряме за Data Management за един от трите най-големи проекта, които са в момента в световно обращение. Перспективите са сравнително добри. Аз обаче оставам изключително щастлив, че тези мои успехи в науката ми се отразяват положително върху финансовата независимост. Аз решавам къде да инвестирам и моите стремления за корпоративна социална отговорност е просто реализация на мечтите на българските деца. Добре, но не ти ли омръзва да си сам? В крайна сметка ти сега се бориш за българско училище в Одеса. Да. Обаче държавата нещо не те подпира, така срамо усещам. Ами, правилно си ориентирала, но нека да не бъдем съдници никому. Нека да даваме добрия пример, казвам аз. За мен е важно да направим принципа на възраждането, работещи в наши дни, като всеки, който има възможност да дава нещо от себе си, като показвайки какво можем, как го правим и резултатите от това нещо, би могло да събуди усещането на други хора в ползата от добавяне на стойност към растежа на общество. Да не бъде така твоята среда, изграждаща се без твоето участие. Нека да участваш и ти, независимо от това, че не е твой пряк ангажимент. Това е бумеранг. Подаваш го в някакъв момент и виждаш, че рано или късно той се връща към тебе. Каквото подадеш, такова се връща. Каквото излъчваш, такова привличаш. На този принцип ние си работим за държавата, за нея живеем, както се казва. Освен училището в Одеса, където между другото живеят 2 милиона и 200 хиляди души, от които 500 хиляди заедно с смесените бракове са българи, това прави Одеса втория най-голям град български в света. И ние много искаме той да има училище, където се преподава на български. Е, повярвай ми, от последните 7 години, откакто се занимавам с този въпрос, това още не е реализирано. Но има още много неща. Български диаспори имаме на много други локуси. Наскоро беше реализирано и признато българско малцинство в Албания. Там имат също много бедни хора, имат нужда от помощ. В Северна Македония имаше миналата година, знаеш, сериозен локдаун на много места и криза, която обхвана включително и нашите български територии, населени с българска диаспора. По простата причина, те са оставени сред най-бедните региони тук в близката чужбина. Веднага се взехме да помагаме. Още от самото начало на кризата изпратихме веднага пакети с предпазни средства за три болници в Македония, например, за Свети Никола, за Струмица и за Делчево. Това стана след ремонта на Струмишката болница. Новото отделение на Струмишката болница беше ремонтирано от мен. Открихме компютърни зали за училищата там в няколко места. Даже в Струмица я нарекоха Джон Атанасов. Нали не си чувала някой да нарича с нещо българско, каквото и да било в Македония? Те ще го изкарат македонец, не се притеснявай. Не чух това като версия, честно казано. Така или иначе, отношението на хората там е като към филантроп, който желая искрено доброто на местните деца. Какъвто е наистина случай. Аз нищо не очаквам от тези хора, нито имам някакви изисквания към тях. Моето намесване в техния живот не е сделка, защото аз не ги карам да се наричат по никакъв начин. Аз отивам там и им помагам, защото ги усещам мои брати и сестри. Изпълнявам волята на човека, който си самофинансира инициативите и ги реализирам тези инициативи доста успешно. Между другото, заедно с съвместните чествания продължихме да инвестираме в образованието на децата, продължихме с наградния фонд за отличници там. Аз не им казвам защо учите, че сме канибали. Аз казвам, вие сте отличници, браво, значи ще получите награда, щом сте от социално неравностойни семейства особено, да видите, че в България може да имате награден фонд, да ви чакате ни ваучери тук в български молове, да отидете с тях, да си напазарувате всичко, което ви е необходимо, да се върнете покрили битовизмите, да ви се отвори мозъка за таланта, с който може да бъдете полезни на хората. Ето формулата, която работи. И няма нужда от история, повярвай ми. Ако си бяхме направили и магистралата, и съслужение в църквата, и медиите, ако бях присъстваха там, т.е. имахме и държава, както се казва, щеше да е сега една обща земя с едни щастливи хора, свързани помежду си, защото свързаността не е клише от Брюксел. Тя значи много. И ние работим точно за това. Тя да бъде реализирана. И затова, примерно, за българите в Албания продължихме да инвестираме не просто в предпазни средства. Там видяхме, че, да речем, в една община Постец, тя преди се казвала Преспа, на брега на Преспанското езеро, където има 9 села с 12 000 души, има необходимост от абсолютно базисни неща, с които ние до такава степен сме свикнали, че не можем да възприемем мизерията в други региони извън България.
Чаках държавата 3-4 години да се намеси и накрая им купих пожарна, линейка и джип за социален патронаж. Те трябва да са 4 по 4 специализирани, защото това е пресечен регион, много трудно достъпен, с много тесни пътчета, ако изобщо има. И пожароопасен, защото освен пандемията, непрекъснато лувват пожари. Всичко е много сухо, температурите, особено в лятната половина на годината, много високи. И тези хора практически имаха тази мана небесна да разполагат с мен и моята организация. Веднага още на третия месец след закупуването на пожарната, тя влезе в обращение, спасихме там на граничния район с Гърция. Един голям пожар, потушихме го на време. Хората бяха много щастливи. Знаеш как си мият линейката, пожарната и джипа за социален патронаж всеки ден? И как любовно се грижи за тях? Почти. Точно така, защото хората разбират какво е жест, който не е търгашество, а който просто добавя стойност, правят следваща крачка в развитието си. Благодарение на това те имат най-необходимите неща. Сега ще им ремонтираме и медицинския център, ще направим още за тях. До момента имахме един културен клуб в Корча, финансиран от мен, продължаваме да го подпомагаме. Местните студенти знаят, че имат моята подкрепа. Помагаме всеки, който е или с някаква патология, има нужда от лечение в България, или пък социално неравностойните семейства, които имат нужда от българска подкрепа, поемам и това. Имаме възможност също да направим, и го направихме, езиков кабинет в Билища. Това също е на гръцката граница, отново български регион. Този езиков кабинет го подарих и на албанските лица и казах, ето тук ще се учат моите на български, но и вие го ползвайте за някакви други езици. И този езиков кабинет си функционира в училището в Билища. Много неща ни свързват с тези хора, т.е. не са само бесарабските българи. Знаете, че имаме много хора на много места. Тези хора не са си избрали да заминат извън България. Те са останали отрязани извън границата на несправилата с националния си идеал държава. Не са избрали да отидат да работят някъде друга за по-висока заплата, а просто не са имали никакъв избор. Затова ми се иска да им отдадем заслуженото уважение. Ме ми направи страхотно впечатление как български и македонски свещеници на 6 май, заедно с български и македонски гвардейци, служат и се строяват на военните гробища, които всъщност ти поддържаш в Македония и Сърбия. Те са военен мемориал, вече с такъв статут. В началото бяха едни изоставени гробища, които с мои средства бяха възстановени. Разбира се, когато се възстанови нещо такова и трябва да се поддържа, много хора искат да се сложат имената там, защото изглежда много престижно. Но истината е, че аз поддържам всичко това и местните хора ми помагат много. Защото виждат един пример, който при тях трудно се среща. Хора, които сме загубили преди повече от столетие, в момента са на пиедестал отново заради нещата на месец там. Включително съм им сложил една малка изложба на оградата пред военния мемориал, където показвам най-главните герои в 11-та македонска дивизия, които са всъщност хора от Велес, от Скопие, от Охрид, от други места на днешната република Северна Македония, и те виждат на моята изложба факти, които иначе няма къде да видят документирани добре, с снимките, с материали от историческото ни минало. По-хубавата част е съвместните чествания. Дори с Герасим Струмишки, който е местният струмишки митрополит от преди 100 години, чието гроб е в местната църква Св. Св. Кирил и Методий, когато правихме честване, имаше 250 деца и 100 човека от местната общност, които бяха решили да уважат празника, защото знаят какво име е бил този струмишки митрополит преди малко повече от век. Но самите чествания на 6 май и моя навик на 24 май да взимам блокове от Албания и от Македония и да ги строявам при моето училище и заедно да правим шествие на 24 май е също един немалък жест, който прави изключително силно впечатление на местните хора. Това стремление към заедност нямаше как да не получи реализация. Вече 15 години правя едно и също. Преди това, макар и с по-малък мащаб, общо взето бях в същата полоса. С тази разлика обаче, че примерно около 2004-та опитах за първ път да доведа деца от Македония в България. Знаеш ли кога успях? 2013-та. Имах страшен отпор. Политиката е много жестока работа. Дори когато 16-та година докарах на курс по фотография 20 на деца в Благоевград, им се обаждаха през 15 минути от общината в Щип да ги питат: вие какво правите в България, що сте ги довели ти деца там, знаете ли, ще се губите сега работата и пенсиите и всичко. И постоянен страх. Дигнах страшен шум, разбира се, не ги оставих така тия неща, но ако не съм аз, тези хора ще бъдат мачкани непрекъснато. И сега чух, че някакви американски дипломати казали, що не сме се оплакали на Amnesty International и нямаме там подадени сигнали.
Какви сигнали? Ние ако подаваме сигнали, те няма да видят никакви други проекти в Amnesty International, освен нашите казуси на смачка на българщина в Македония или някъде друга или в бивша Югославия. Затова моля, нека да бъдем малко по-сериозни. Вгробете се малко в проблем, който беше създаден не без вашето участие. Разбира се, великите сили не са длъжни да го играят за нас. Но така или иначе, разделението на България и неосъществения национален идеал стана не без участието на по-големите геополитически играчи, които обаче продължават по същия начин да въздействат на местните хора, да пазят интереси, които нямат нищо общо с нашия национален такъв. И затова ние сме призвани да стоим там, да работим за тези деца и да видят, че България не ги е забравила, независимо от трудностите и независимо от това, че всъщност нямаме в момента политическа класа, която да реализира някакъв, макар и по-усъвременен вид на този национален идеал, т.е. лекуване на раните от миналото с помощта на европейската интеграция. Може би за това беше обявен за европейски гражданин на годината. Да, заради финансирането на проекти за трансгранично сътрудничество, премахване езика на омразата, съвместните чествания, всичко това, което правях, търсенето на непрекъснато появяващи се възможности и причини да събирам децата заедно. Това беше забелязано от европейските структури, наблюдавано дълго време и накрая, за мое щастие, станах лауреат 2013 година на гражданската награда на Европейския парламент. Европейски граждан на годината, това е най-високото отличие на Европейския парламент, в принцип. Ти продължаваш да работиш по същия начин, ще кажа само две думи, църквата и Делчево. Да. Строя най-голямата катедрала на територията на Република Македония. Как скромно го каза. Ами да, защото Бяла беше една изоставена сграда с 20 годишна давност с едни бетонни постаменти. Тя трябваше да бъде сграда, но не приличаше на такава и аз реших да я довърша. Започнах строително-монтажни работи, оправяме покрива в момента, измазах я отвън, сега започваме зографисването. Оговорил съм с местните хора, ще бъде на български език, както са в две църкви на по 20 км от Делчево, запазени от 15 и 14 век, където наистина има автентични български стенописи, неизтрити за щастие от югославската власт, оцеляли по чудо. И съм казал, както изглеждат тия църкви, така искам да изглежда и тази отвътре. Това ми е условието да довърша църквата. И местната власт е съгласна. Абсолютно, ние сме много близки. Всъщност, аз нямам нужда от историческа комисия, когато съм в взаимоотношения с хората, които показват на първо място моята добронамереност, от която следва всичко. Няма сделка. Има мисъл за техните млади хора. Добре, но ти явно имаш големи проблеми с историческите комисии в София. Защото прави учебник ли? Не само, ами защото за да сложиш паметник на цар Симеон Велики в собствения си двор, на собственото си училище, мисля, че около 3-4 години обикаля институциите. Страшна мъка беше и смениха закона, когато ме изтърваха, като сложих паметник на Самуил в центъра на София. Тогава смениха закона, видяха, че много лесно минава номера за тия, които имат желание да отчовечат и освестят тази нация, която има нужда от вяра в себе си, защото човек, който вярва в себе си, е успешен индивид, особено когато е добронамерен. И аз имах точно това за цел, да покажа славното историческо минало по един ненатраплив начин, но по един начин, който е утвърдена практика вече в цивилизованите държави на Запад. Хайде сега демоде било. Защо? Като не сме успяли да го направим до сега, сега да го наричаме демоде. Защото обслужваме чужди държавни доктрини. По същия начин ни е фалшива историята. Затова написахме учебник преди година и половина, Моята България, а чието второ издание в момента приключваме. То е за малко по-големи ученици, между 14 и 18 години вече. Първото издание ми беше между 9 и 12, където са елитен екип от професори. Професор Пламен Митев, Пламен Павлов, Лизбет Любанова, Даниел Вачков, Веселина Вачкова. Направихме най-сетне едно уникално помагало, което показва истинската история в истинската светлина. Без никакви лозунги и никакво митингуване. Просто истината предчупена през призмата на едни строго научни подходи от кадри на науката от най-високо експертно ниво. Просто няма по-добър екип. Когато го прочетете този учебник, ще разберете какво означава да са доминирали в България чужди държавни доктрини и да са бърсали мозъците на тези хора тук. И същевременно учебника е направен така, че младият човек да го прочете лесно. Защото той изглежда така, да речем, снимка, обект някакъв, няколко думи за това, което се е случило, няколко думи за главните лица. И любопитен факт. Любопитен факт. Тоест, той изглежда се едно виждаш екран на компютър, само че направен на книга. Точно така. И тук просто не може да каже, леле, това е много дълго, няма да го чета. Нарича се Моята България, има го и безплатно в интернет. Може да си го купите от книжарницата, ако решите да ни подкрепите, защото е съвместно издателство на фондацията ми Българска памет, заедно с издателство Просвета. И професорите, с които работим, много се гордея с тях, са гарант, че абсолютно всичко вътре е точно както трябва да бъде в едно помагало по история, което дава истинската история.
Подчертавам дебело това, защото с нашата история и историческо наследство се правяха спекулации десетилетия наред, да не кажа и повече. Ние бяхме в ръцете на геополитически играчи, които, надявам се, този път няма да попречат това да влезе в програмата. В момента е в програмата на МОН за българи в чужбина. Ти имаш един изключително широк спектър от каузи. Да, като в момента споделяме само една много малка част от тях. Да. Някоя, която сме изпуснали, а пък много искаш да споделиш. Като изключим, примерно, колко дечица вече си направил, ако може така да се каже. 36, като в момента поддържам 12 многодетни семейства. С цел семействата, които имат много деца, да бъдат на пиедестал, да не изглеждат като маргинали, да не им се смеят, да не им говорят глупости хората, че правят идиоти, като имат деца, а да им се радва, че дават нещо на България и то го дава с чест и достоинство. И тези деца и се учат и остават достойни членове на това общество, не се маргинализират, както много хора очакват. И ние имаме някакъв вид дан към това, защото грижата за тези семейства е абсолютно целенасочена. До построяване на къщи, ремонти на такива, купуване на коли, учебни помагала, пособия, храна, всичко необходимо за обучението, курсове, езици, каквото се сетиш. Имаме възможността и го правим с гордост и чест, съветваме други хора да го правят. А сега чакам поредните 9-10 учители от област Гора, българи мюсюлмани в Албания, които ще обменят опит в моето частно училище и след това ще продължат да работят за българското в техните региони. Те са много корави българи, а скоро има преброяване в Албания, да не забравяме. А пък ако някой каже, добре де ти, нали, апелираш за много деца, само да кажа, че вие с русицата ти, със съпругата ти, русица, имате общо 5. Така че не могат да кажат, ами вие. Да, абсолютно. И гордеем се с това, ние си ги отгледахме с чест и гордост, продължаваме да си ги отглеждаме. Те има още нужда от нас, въпреки че някои от тях много пораснаха. Нашата задача е да даваме личен пример. И ние го правим непрекъснато, не само с бройката си деца. Начинът, по който ги отглеждаме, тази безусловна обич, това, което имаме като послание за тях, но не под формата на задължителна програма, а под формата на идеи, с които те израстват. И правилната музика, която слушат. Правилната музика е също много важно и най-важното е детето да не се чувства престъпник, ако нещо е сбъркало, да разбере, че любовта ти е безусловна и ти му бе подаваш, независимо от това толкова дали греши или не, след като има твой личен пример, няма никакъв проблем. Ами може би да завършим с личния пример и да пуснем последното парче на Рони Ромеро, което има клип. С най-голямо удоволствие. Това беше един хубав клип и много, много се раздаде Рони Ромеро в него. Понеже участва и румънската му любима. Точно. Да има и клюк. Разбира се. Biggest.
Когато Хаджи Станьо Врабевски признава участието си в революционния комитет, турчинът го пита: абе ти, Хаджи, защо бре, нали всичко си имаш? Какво ти трябва? И той казва: ми свобода за България ми трябва, ефенди. И затова казвам: дай Боже, повече българи да са по този начин генетично обременени, като да, теб, Милен Врабевски. Благодаря. Ще стараем и ще увеличаваме мащаба на дейността в последствие. Друмомания по здравната телевизия Кот Хелт завърши. Съхранете родолюбивото чувство, което Милен Врабевски ни внуши и след 3 март. И бъдете с нас и идната събота, когато аз, Магдалена Гигова, ще ви разказвам колко е хубаво да пътуваш по света и колко е сгряващо да се върнеш у дома. Друмомания по здравната телевизия Кот Хелт се излъчва с подкрепата на Dea Travel, туристическата агенция за бизнес пътувания по ваша кройка.